уважаеми дами и господа общински съветници, в изпълнение разпоредбите на член 137 алинея 2 от Закона за публичните финанси, наредба 11 на Общинския съвет и решение 255 на Общински съвет от 31 януари, Общинския съвет трябва да разгледа информация за текущо изпълнение на бюджета и на средствата от Европейския съюз на общината. На това основание предлагам на вашето внимание Общинския съвет да приеме информацията както следва. Общо приходи 13 429 321 лев. В това число държавни приходи в размер на 7 342 361 лев, като наличност в края на периода 865 230 лева. Местни приходи 4 969 530 лева, в края на периода 252 220 лева. А разходите за първото полугодие възлизат на 12 311 891 лев, в това число делегирани дейности от държавата 7 342 361 лев и общински дейности 4 969 530 лева. Освен това, Общинския съвет трябва да утвърди актуалния план на бюджета към полугодието, като втора точка, и информация за текущо изпълнение на индикативния разчет на средствата за сметки от Европейския съюз. Съвсем накратко, няма да чета обяснителната записка, тъй като вие сте имали възможност да се запознаете. Съвсем накратко, по отношение на двата основни раздела в приложените таблични форми, държавни приходи и разходи и местни приходи и разходи. Държавните приходи и разходи се изпълняват съобразно закона за държавния бюджет на Република България за 2017 година, като тук за първи път се наблюдават местни приходи, т.е. това са помощи от дарения от страната 63 500 лева, които са получени от Американска фондация за изграждане на интерактивен кабинет в ПМГ Яне Сандански в Гоце Делчев. Или, както казах, приходите са 7 342 361 лев. Те са разпределени по разходната част в съответните дейности, функции и групи, с които вие също сте имали възможност да се запознаете, като за по-голяма нагледност сме разработили табличните форми първоначално прият общински бюджет, в частта държавни дейности, отчет към 36-ти и нов актуализиран бюджет съгласно писма на министъра на финансите. По отношение на местните дейности, събраните собствени средства са в размер на 4 969 530 лева, като по сметката на общината има 20 330 лева на 30 юни 2017 година. Събрани са 1 224 990 лева данъчни приходи, 1 599 048 общински такси и 292 126 лева приходи и доходи от собственост. Субсидията, която е за местни дейности, се издължава съгласно закона за бюджет от страна на Министерство на финансите, с трансферите, които общината е получила допълнително като привлечени средства, се формира приходната част. Тези средства са разпределени в местните дейности, като осигурена изсръжката на детски градини, ясли, домашен патронаж и другите дейности от съсместен характер. Може само да се каже, че при анализа на съответните данни, с които вие сте се запознали, се вижда, че изпълнението е около 49 до 51% за полугодието и това е съвсем нормално, тъй като става въпрос за текущо изпълнение на бюджета. Към приложените таблични форми има и индикативен разчет на средствата от Европейския съюз, а също така и подробни форми, които сме приложили таблични, с съответните проекти по разходни параграфи. А индикативният разчет представлява всеки един проект, който общината е изпълнявала през първото полугодие на 2017 година. Мисля, че това е достатъчно. Моля Общинския съвет да приеме информацията. Благодаря.